Не изпускай 2025 година. Господ чука на вратата на сърцето ти. Чуваш ли го? Напиши «Амин» и отвори вратата, за да влезе Господ в дома ти. Бедствията зачестяват, а пророчествата за второто пришествие на Господа се изпълняват едно по едно. Готов ли си да го посрещнеш? Скъпи брати и сестри, в този решаващ за съдбата ни момент, знаеш ли как да приемеш отново идващия Господ? Господ Исус казва: «Ето стоя на вратата и хлупам. Ако чуе някой глас ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него, и той с мене». Когато Господ дойде отново, той ще донесе истина и чрез словото си ще потърси своите овце. Ако чуеш свидетелство за неговото завръщане, ще потърсиш ли със смирено сърце глас на Бога, или ще се придържаш към старите си разбирания и ще пропуснеш спасението? Господ Исус казва още: «Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлупайте и ще ви се отвори». Ако пропуснеш възможността да посрещнеш Господ, ще изгубиш благословението да влезеш в Царството Божие. Не пропускай този благословен шанс. Напиши «Амин» и приеми поканата. Ще можеш да се включиш безплатно в група за изучаване на Словото по православен път. Заедно ще търсим глас на Бога и ще намерим пътя, по който да посрещнем Господа. Нека 2025 година бъде изпълнена с Божиите благословения и надежда за теб.